И здравейте, маняци, аз съм Марк Джеймс, за мен е клика. Беги отдолу, ще не го канал да сабскрайбнете. Така, това съобщение е да ви кажа, да ви питам, т.е. на какво да снимам, защото не знам. Отдолу в коментарите предлагайте някакви неща и другото предлагайте различни игри. И не забравяйте да дадете един subscribe, лайк и коментар. До утре!